Как се нанася препарата за предпазване от дъжд? Отзад на етикета пише: първо разтръскате. Разтръскате обилно. Нанасяте препарата с кърпа, суха хартия или каквото имате. Нанасяме, полираме с кърпата, равномерно полираме цялото стъкло с въртеливи движения, изчакваме да изсъхне и след това с мека кърпа или памучна полираме стъклото. Свършиха ни потниците, заради това използваме тази бяла памучна кърпа. С нея полираме до съвършенство. Както знаете, обичам идеалните неща и съвършените. Аз може да не съм идеален, но това ще го направим перфектно идеално. И вече може да изпробваме как действа препаратът против дъжд, който през дъждовното време буквално водата, дъждът от вашето стъкло ще изчезне мигновено. Ето може да видите тук как става на капки и водата буквално изчезва, а от другата страна препаратът буквално остава. Вижте как става на капки. Ако се заиграете малко повече изполирането, ефектът ще е дори и още по-голямо от това, което виждате. Ако имате нужда от нашите продукти, може да ги намерите в вебсайта ни autokrasi.bg или на място в магазинът ми град ПНЖ, аз тогава срещу Lidl ще ви ги дам лично.